токът, за бита и правото да поскъпнат средно с 5% за страната от 1 юли. Това предлагат от Комисията за енергийно и водно регулиране. Най-голямото увеличение на електроенергията се предвижда за абонатите на ИЕ в Югоизточна България с близо 6%. Здравейте, приятели! Днес ще говорим по една тема, която засяга абсолютно всеки един от нас. Цената на електроенергията в България от 1 юли 2025 година. Тя отново се променя и, както може би вече сте чули, се покача с над 4% за битовите потребители. Това идва в момент, когато и без друго разходите по домакинствата растат, а всяка промяна сметките се усеща. Но защо се случва това? Как се формира цената на тока и кой взима тези решения? Това видео ще ви обясня всичко много подробно и на ясен език, без политически спекулации, без емоции, само факти. Останете с мен до края, защото ще споделя и някои полезни съвети, които може да ви помогнат да спестите пари. Първо, за да разберем защо токът поскъпва, трябва да знаем как изобщо се формира неговата цена. Това не е просто една цифра, която някой си е измислил. Зад нея стоят много компоненти. Производство на електроенергия в България. Електричеството се произвежда от различни източници. АЕЦ Козлодуй. Това е най-евтиният източник на ток у нас. Работи постоянно и стабилно. ТЕЦ-ове като Марица Изток 2 и други. Те произвеждат ток чрез изгаряне на въглища, което е по-скъпо и вредно за околната среда. ВИ. Възобновяемите източници като фотоволтаици, вятърните паркове и ВЕЦ-ове. Техният дял расте, но са зависими от природните условия. Газови централи и внос. Използват се в пикови моменти, но са доста скъпи. Всеки от тези производители има различна себестойност на енергията и точно тук идва ролята на следващата стъпка – обществения доставчик НЕК. НЕК или Националната електрическа компания купува електроенергия от производителите и я подава към мрежата. Това е основният играч, така нареченият регулиран пазар, където са битовите потребители. Комисията за енергийно и водно регулиране КЕВР одобрява цените, които ние като граждани плащаме. Те вземат предвид колко струва производството на тока, колко струва преносът и разпределението му. Тук влизат ЕРП-тата, EVN, ЕРП Запад, Енергопро. Надбавки за зелена енергия. Разходи за поддръжка на мрежата и такси към фондове като сигурност на електроенергийната система. Крайната цена е сбор от всичко това, като добавим и ДДС, разбира се. Разпределение и доставка. След като токът е произведен и купен, той трябва да стигне до дома ни. Тока минава през мрежата на съответното ЕРП. Те също си слагат такса за услугата, затова и цените леко се различават в различните региони на страната. Например, в Югоизточна България EVN начислява малко по-различна цена спрямо ЕРП Запад в Западна България. Накратко, цената се стои от производство, пренос, разпределение, доставка, такси, надбавки и ДДС. Защо поскъпва токът? След като разбрахме как се формира цената на електроенергията, нека видим какви конкретни фактори водят до нейното повишаване от юли месец. Първо, покачване на цената на електроенергията на борсата. През последните месеци цената на електроенергията на свободния пазар, т.е. на търговската борса, се увеличила с около 23% в сравнение с същия период миналата година. Въпреки че битовите потребители накупуват ток директно от борсата, цените там влияят косвено върху регулярния пазар. Причината е, че част от електроенергията, доставена на регулярния пазар, също се оценява по борсови равнища. Скъпото производство. Особено от ТЕЦ-овете, голяма част от тока в България все още се произвежда от ТЕЦ-ове, които горят въглища. Тези централи имат висок производствен разход, купуват въглища на пазарна цена, понякога вносни, и плащат огромни суми за въглеродни емисии, така наречените въглеродни квоти. Всичко това оскъпява енергията, която продават, и за да бъде тя включена в регулярния пазар, държавата трябва или да я субсидира, или да вдигне крайната цена, което се случва и сега.
компенсационни фондове и кръстосано субсидиране. Един от ключовите механизми в нашата енергийна система е така нареченият фонд сигурност на електроенергийната система. Чрез него се събират средства от надбавки в цената на тока, такси от производители, понякога и държавни помощи. Фондът се използва и за да стабилизира системата и да се покриват разликите между реалната цена и тази, която ние плащаме. Но когато разходите за производство растат както сега, този фонд не може да компенсира всичко и КЕВР трябва да одобри увеличение. Инфлация и общо поскъпване на услугите. Нека не забравям, че живеем във времена на постоянна инфлация. През изминалата година общото увеличение на цените в страната беше около 4,5%. Това се отразява и на разходите за поддръжка на електропреносната мрежа. Трудови възнаграждения на персонала, транспортни и логистични разходи и дори цената на оборудването и резервните части. Тук трябва да отбележим и още нещо. Последната зима беше студена и дълга. Това доведе до повишено употребление на електроенергия както от битови, така и от индустриални клиенти. Когато употреблението расте, а предлагането остава относително същото, това покачва цената на ток на пазара. Допълнително, по-голямото натоварване на мрежата води и до по-високи разходи за поддръжка, които също се прехвърлят на цената. Мит. Токът поскъпва заради ефа. Наскоро в социалните мрежи започнаха да се разпространяват твърдения, че поскъпването на тока е пряко свързано с въвеждането на еврото в България. Нека бъдем съвсем ясни, това не е вярно. Цената на електроенергията за регулярния пазар се определя ежегодно от КЕВР. Процедурата започва през пролетта, още през май месец. Това означава, че заявлението за повишение от страна на НЕК, ЕРП-тата и други участници в процеса са подадени много преди Европейската комисия да публикува доклада си за приемането на еврото в България. С други думи, поскъпването е резултат от реални икономически фактори, а не от валутна реформа. Всяка друга интерпретация е или недоразумение, или опит за всяване на страх. Но какво може да направим? Съвети за разумно потребление. Окей, разбрахме защо токът поскъпва и как се формира цената. Но сега идва най-важният въпрос, какво можем да направим ние като потребители, за да ограничим разходите. Не можем да спрем поскъпването, но можем да намалим влиянието му върху джоба си. Ето няколко съвсем практични идеи. Следи консумацията си. Всеки киловат час има значение. Много хора дори не знаят колко ток изразходват месечно. Ако не следиш, не можеш да контролираш добре. Да си водиш записки колко киловат изразходваш на месец. Много от ЕРП-тата имат мобилни приложения или платформи, където можеш да следиш потреблението си почти в реално време. Използвай енергийно ефективни уреди. Ако бойлерът е от 20 години или хладилникът бръмчи като стар двигател, това не е просто шум, а разход. Уредите с енергиен клас A++ могат да спестят десетки левове месечно. Да, инвестицията е по-голяма в началото, но се изплаща. Смени навиците си. Малките неща правят разлика. Гаси лампите, когато не си в стаята. Не оставяй зарядно включено излишно. Използвай капака на тенджерата, така се пести ток и време. Ако можеш, мий с по-студена вода, особено през лятото. Помисли за вей или слънчев бойлер, ако живееш в къща. Или на последен етаж можеш да избереш вариант за фотоволтаици или слънчев бойлер. Това не е само за богатите, има програми за подпомагане дори с европейско финансиране. А един солиден слънчев бойлер за топла вода може да ти намали сметките с 30-40% лятото. Ако имаш електрическо отопление, изолирането е много важно. Повечето домакинства в България се отопляват с климатици или радиатори. Ако климатиците духат, а стените са голи, сметката винаги ще е висока. Изолацията и дограмата не са разходи, те са инвестиции в бъдещето. Приятели, както виждате, темата с цената на електроенергията е много по-дълбока, отколкото изглежда. Това не е просто някой ни вдигна тока. Зад всичко стоят икономически, енергийни и дори геополитически процеси.
Надявам се с това видео да съм ви помогнал да разберете как работи системата, защо се случва това увеличение и как можем разумно да реагираме. Ако смятате, че информацията тук е полезна, подкрепете канала ElectroStar. С един абонамент, харесване и споделяне на видеото. Това ми помага да правя още по-добри образователни материали за вас. Ще се радвам да чуя вашето мнение в коментарите. Вие как се справяте с нарастващите сметки за ток? Какви трикове използвате? Споделете, нека си помагаме взаимно. До следващия епизод и не забравяйте, знанието е сила!